И здравейте, хора! Днес сме в PvP България. Както сте разбрали от заглавието на клипа, ще правим Stone Challenge. И да видим дали хората ще на забележат или не. Май и той беше хакнал, не знам. Нека да ви кажем да кажеш хай. Нека пак да скочим. Тук някой дроп. Не трябва да държим нищо. И да сме стоун. Ето. Много ненавиждат. Но като се увлечем, сета е тъпо. Нека да се насочим да убием някой. Охо. Тук е много чекалско място. Нека скочим. Разфон. What the fuck? Добре. Както и да е. Нека пак да скочим. Значи те хора много нервят. Тук седят чакарици. Някой взимайте ми или? Нито да не е хак. Тук някой яко бие хелтките. Вече разбрахме кой е. Уоу. Така. И това ще е за последно да скочим, защото I'm Stone не е много интересно. Вау. Как ме робекна? Така. Да видим кой ще победи. Нека ние да се кашираме така в трапа. И ако някой избяга тук и да ропне. Ах ти взор се! Така. Така. Скачаме. Емгад. Котето. Така. Добре, нека да видим I'm гада, дали ще не види. Като сме стоун. Така. Айшоки на вида. Така. И ще скочим хора за последно. Да видим какво става, какво не става. Кокошката. Вече няма. Някакво нобе с брада. Чакали и това е. Мече, който ме удари. I'm God, Айшоки, Взорс. Не. Ми хора, това ще е за клипа. Надявам се клипа ви харесва. Ако така, ударете един лайк и се абонирайте за мен. Аз бях Якер БГ и